Здравейте, хора! Здравейте, хора! Ние сме групата Clash of Royale, нали, качихме 3 клипа за сега. Сега още се качва третия. Обещахме ви да снимаме и на Clash of Royale. На Майнкрафт. Ето, правим нов сервер. Как ще... да се казва нещо... Не, няма да го кръстим още, защото не се сещам. Аре на Survival. На Survival. Аз се пребрих. На Creative сега, хора. На Survival. На Creative сега. На Creative. Добре, сега ще го махнеш. О, на Survival. Yes. И сега няма да псуваме, няма да говорим, само ще се събираме. Само ще играем. То клип ще бъде 14 минути. Това не е такава игра като Антуан, за сега се събира дърва да направим къв, защото не можем чак сега да се свържем. Антуан, събирай. Антуан, може ли като умориш да? Да, ама редовите са на 7 минути. Които са на 7 минути. Да бъде ProtoBG. Антуан. И така ще се сменяме всеки път, всеки по 7 минути ще мине. Сега тези, които... Нали запомних имената. Нека да се кажем. Папи Гигов, Джон Рекс, Геймър 55, Мастер Геймърс, Мръсно Магаре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, ProtoBG и Антуан. Това са ни геймърските имена в Clash of Royale. Ние няма да спрем да качваме клипове за нашите зрители, именно вие. В следващия клип, който ще бъде качен веднага след този клип, ще снимаме с фейскам. В следващия клип, след този клип Снимаме на Clash of Royale. Ще снимаме още 2 клипа на Minecraft и на Clash of Royale. То път ще ни се виждат лицата. Само че ще трябва да си изтеглим фейскам, за да... Да, ще го изтеглим. Ще го изтеглиме. Утре вече сме снимали 4 клипа. Качени вече в... Спокойно. Всеки до 7 минути трябва да е събрал колкото може. С ProtoBG ние заедно ще се редуваме. След това сигурно ще са Мръсното Магаре и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 7 минути ще се редуват, 7. Мръсното Магаре, 7. Другия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Извикаха прото. Добре. Извикаха ProtoBG. Защото, да. Геймър 55 за нещо му трябва прото. Да. Вчера понякога и понякога и така. Вчера се почува. Мудро Мръсно Магаре, че ми пази място. Мръсно Магаре, пази ми място, отивам до туалета. Добре, ProtoBG ме разигра напълно. Май, не съм сигурен. И ето го Панайотка. Панайот го, да. И обработи дървото. Ще имаме повече. Знам. Антуан продължава да снима. Ние с ProtoBG и 1, 2, 7, 8, 9, 0. Отиваме. Да. И довиждане. Ще се върнем. Ще го пуснем на паза и ще се върнем, когато си направим къща. Ще се върнем след час и половина. Да. До скоро. И когато си направим къща. Ще спрем на паза да направим къща и после ще я покажем. Не, няма, просто ще събираме. Час. Докато аз не се върна. Голяма мина с къща. И сега млъкваме и почваме да играем наистина. Започваме, млъкваме и няма да говорим. Ако не се сетим, казваме. Сега да видим колко дърво ще съберем. Имаме стаки 48. Джон Рекс. Ела. Направи крафтинг тейбъл. Сега взимам браво и започвам по-бързо да чупа вече дървото. Почти само аз, иначе той иначе ще го стегли. Ще го стегли. Искате ли в Випокс? Да.
Тихо! Извиняваме се, че толкова много говорят. Васил, или по-скоро Мърсо Магаре. 5 минути са минали от клипа. Да, той ще е 1 час, докато Александър. Още 2 минути и се 1, сменяме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. И пото БГ. Да. 2 минути се сменяме. И... Чакай, докато дойде. Мърсо Магаре, боли ли само да кажа нещо? Геймър 55 ще спреме си, защото ще не му е ред. Добре. Имаме 2 стака и 27, така че сега отиваме за леко храна Аз имам една и малка идея. докато взимаме храна, Хора, ще търсиме някое място хубаво, подходящо. приятели, скоро може и да почнем да обработваме самите клипове там. Подходящо за къщата, да го намериме. Ако ви видите къщата на креатив, която си направих на креатив на PlayStation на Мале, ще се пръснете. Във въздуха охраняване, има и ключалка. Взимаме малко бяло дърво, за да се получи по-хубаво. Малко бредички. И хора, когато съберем 10 000 Можеш ли абоната, да престанеш? Как само това ви интересува, бе? сега ще се преместим отзад, защото госпожа не иска. Когато съберем 10 000 абоната, мисля да всички заедно. Да, много по-тихо. Сега спираме да говорим и търсиме подходящо място. И на 100 абоната пускаме фейска. Айде отзад, що няма да ни чуе. Викнаха Мърсо Магаре, а он е той върна. Айде, сменяме се. Сменяме се 7 минути минаха. И от сутринта не спря да играеш. Как трябва да ти падне Повече от батерия? 7 минути, дай. Как трябва да ти падне батерия? Така, хора, сменяме се. Сега мръсното Магаре играе. Дано падна в водата, защото иначе съм... Ти що не си направи лопата, бе, Антуане? Давай! Има ли храна? Да имаме ябълка, ще изям. Трябва да си хилна се пак. Не може да ядеш. Хънгъра ми не е паднал. Ужас. Малко ще спрем на пауза и след това ще се върнем. Да, хора, върнахме се. Сега ще одиме за още дървета, че Малко са. имаме да строиме къщата от това. Да, Трябва да търсим овце за вълна за легло. залегла. Легло за буси жена. Не. Геймъре. Няма да говориш така. Зомби! Заклещихме. Къде се заклещихме? Къде? Зомби. Бебе зомби. Ужас. Той ни уби толкова много. Да. Гати бебе зомби да ви бие. Много са силни. Те проклети тук, те проклети зомбита. Така, хора. Паяк! Откъде идват те, бе? Спаунър, Не, да, има спаунер! наблизо има спаунър. Хора, още малко и бягаме и си крафтваме нова по-хубава брадва. Бягайте, бе, бегайте! Супер, той ни дава стринг. Знаете ли, що Може да си направим въница и въница.
Бягайте вече. Казвам, че може вълна, защото от... Имаме две, значи веднага. 9 стринг. Къде са спаунерите? Не, трябва 9 стринг, за да стане. Абе, знаме. Сега да изкопаме камък, защото умираме. Да се забиваме. Не искам да ходя. Аз искам да стигна тук. О, имаме си пилешко, супер. Аз искам да тук спалне. Супер. Тук спалне, все от тук ще се седи. Една валичка. Да, Един меч. Да, браво да вази. Браво и една кирка. И сега тръгваме да ловим риба. А кой ще ти вземе? Чакай. Давай. А кой ще ти вземе крафтинг? Да, така. Хора, аз тръгвам на някъде. Ще проверя тук за риба, но не съм сигурен. Ако тук залова, ще ми е много странно. Айде. Тони! Тони, може ли телефона за да гледам? Не, тук няма никаква риба, така че тръгваме. Да. И това беше за клипа. Да. И чао.